Здравейте, приятели! Да ви покажем, току-що взехме главата на кията от ремонт. Докараха ни, значи ревизирана напълно, нови водачи, препасване, клапани, гумички и челен шлайф. Чакам само веригата да ми докарат след малко, да може да сложим новата верига на двата вала с хидравличния обтегач. Също сме поръчали и този електрическия, който е тук. Това нещо го чакам да ми дойде. Това е хидравлична линия, това е веригата старата, която няма да сложим много ясно. Реглаж на пуловете е направен всичко както трябва. И предстои това нещо да отиде там в онзи ъгъл една Kia бензинова, красива, хубава, виждате ли? Предстои да ви покажем и още детайли при сглобяването. Това е за сега.